Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 онлайн, където ще гледате един много тежък паркур. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива епизоди, не забравяйте да пръсте лайк бутона и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не знаят, може да ползвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. И нещо, което със сигурност искате да знаете, по принцип бях казал, че вторник и сряда няма да стримвам, но се оказа, че ще бъде понеделник и вторник, така че стримове ще има от сряда. А ако искате да видите абсолютно всичко от ето подобни паркури, тя ги правим на стримовете, така че идвайте и да се забавляваме там, а линк към стримовете ми може да открите долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно клиране. Късмет. Късмет. И Саши ни изтресе, нали? Аз се хваща се обуст началото вече, преди го спамех на кухни, ще не стана, бе. Тук има буст. Окей. Аз съм първи, айде, до свидания! Как се хваща, кажете? Не ли буст? Емперор! Чайте да се буствам аз. Impossible race или нормален рейс? Паркуре. От хубавите паркури. Благодаря ти за 50-те звездички, мен! Мале ще се обърна. Аз се опитвам да на удара. Ох, някой ме боцка! Да му го боцна! Лагва. А, Фокс, дай буст. Ааа, кабинка! Не бе! Кабинка! Забери се! Айде, мусор! Изтресоха се! Добре, дръпнах ги тука малко. Не знам откъде започва паркур частта, сега ще видим. А, ето на там, Маре, я вижте какво има. Аз не знам някой има ли който не ме удари тука, на този завой. Аз се дарих да повърна. Аз не те докоснах, аз съм най-отпред. Да, защото че пред мен не знаеш как се взима буст, а аз по някакъв за малко човек, когато да взема. Върху Васил. Васей, как се взима буст в GTA, защото преди го спамех, винаги и винаги си. Просто като почнеш натискаш газ. Не. Не, да, не работеше винаги. Айде, и сега тука на къде сме? Някой се обърна, окей. Оу, виждам нещото. Така, айде! Натам сме! Това беше! Започва мъчението, хора! Аре, карайте, бе! Ай, добре, сега ще боли вече. Ле, ле! Тука сме на скиса! Айде! Айде! Аз отскочих на кълъч, брат! Не! А! Айде! Горе съм! Идвам тука като... Още няколко гопита ми трябва, за да го направя. Още няколко гопита ми трябва, за да го направя. Монстър е! Брат, няма да мога да кара направо, аз не мога да карам направо на това. Трябва да криволича, защото скапаната клавиатура е много чувствителна. Не, не! Не го оцелих! Тръгвам! Ако прескочи. Колко време ще е ролплея? Не знам, 4-5 часа, зависи колко гледате. Алекс! Емперор! Буквално накрая се спозна. Емперор! Аре, пак! Не! На последната рампа ми отскочи тъпата кола, минаха човек и ми отскочи! Шорти, ти като мене, и аз така първо тия парията. Окей, това е интересно. Монстри, минали го? Да бе, минал съм го, не го... Айде! Дърпайте, минах го! Така! Защо да дърпаме? Окей, следващото е още по-лесно. Майко, дойде ми прекалено много за силката. Монстър, искаш да кажеш, че това с пеките те е изнервило? Не, вижте малко какво ще дойде. О, пейки ли има? Опа! Така, първо изтрисане. Денка, стой, Денка. Щото на 23 минути сме на втори чекпоинт. Добре, а това нещо как се минава? Това не е чудно, бе. Не! Опто ще бутна. Чакай! Тук някакъв падна. Пичо, как да гледа коментарите, айде, бе? Бе, аз не знам как да... това е невъзможно с такава кола. Добре. Проблема е колата. Абе, не минахме първата. Да се... Чакай малко. И са най-гадната. Ай, та тука лавата. Няма да го мина. Добре, минах го. Света Дева Марио, бъди с мен.
Миналия път тука... се изтресохме. Не! Не на кълъч! Пате, застани, моля ти се, бе! А! Добре! Още чет! Три пейки! Три пейки! Абе, колко рампи има така нагоре, бе? Аз почи ги... Две пейки! Аз не мога да се флипна, не мога да се... Много зле. Една пейка! Не, не, за малко ми беше. В смисъл... Е така, без така... Чакай, чакай, Васе! Мръди се! Мръди се да взема чекпоинта! Взех го! Аз така виках на Фрото, споко. Аз така му виках, мръди се. А, бус още ме? Тай може би други начин. Фокс! Ей! Ама... Много избързах. Аз го направих! Изи! Съм убийца, брат. Така? Shadow Fox, сега ще ме... Монстра, дето да гуча да кара направо! Кое е то тука, бе? Кой се опитва да... Ей, кой си ти, бе? Майко, гери го! То тирбо... Направи ли го? А, не успя, добре. Изчакайте да се нагодя, бе. Така. Ей, не съм направо. Е, аз съм мавка, за да ми е той там. А, много време. Много... О, аз изключвам джойстика, я лепете от... Добре, ай! Мръднете, взема... Три часа се годя! Кой е то обеля? Ами, съжалявам... Разкари се, Фокс! Три часа се нагаждам, брат! Три часа! И ти ще ми блъснеш! О, остре при тебе съм! Не порене! Така. Добре. У, ти си при мене, бъде. Айде! Алекс ме пресека пред мене. Не бе... Как си минава това, бе? Аз пък го факапна, защото не те гледах тебе да фърки. Не ми стигна за силката! Не фейлвайт, не фейлвайт. Ох, боц... Емисорка. Така. Спокойно. Малко криво май скочих. Да. Дядеме сега дали ще успеем да се нагодим. И да завъртим гуми. Че без въртене нямаме засилка. Така. А! Какъв беше той, бе? Още един! Здравей. Така, тръгвам с въртене на гуми. Ей, да ти шивам и червения, да ти шивам! Къде е това центъра? На центъра съм така. Тръгвай, ангеларе, ако искаш. Гери го пай тоя, бе! Къш! Не! Тръгвай! Не ти да се забереме. Тръгвай! Тръгвай! Аз ще тръгна другия път. Тръгвам аз, тръгвам аз! Тръгвай, тръгвай. Само Фокса шорта, а я... Фокс, шорта, чака и монстра ли бе? Да. Толкова! Фокс, бе! Как не беше чисто напред това? Това е толкова непостоятелна кола. То не... Ту има скорост, ту няма скорост. Това е непостоянно, брат. Аз всеки път като... Значи, тъмън научи как да го направи, накрая следващия път няма мощ. Така, качих се. По таван се качих, ама се качих. Така, без да ръшваме спокойно. Денка, вкълиш? О, мърме! Мале, мале, мале. Ето, сега ще ми прецака всичко, нали? Да! Дейте! Ангеле, аз кидах разкарайте. Стой са! Стойте! Тишина и спокойствие! Тук е Харас Парух! Кой е тоя червеня? Е го пай той! Бат, аз тука ми спирам! Разкарай се! Разкарай се, заслужавам си мястото тук! Стой са! Алекс, лепна! Алекс се отказа! Са, тръгвам! Васе, давай ти си! Молете се за мен! Свети Петре! Не бе! Йес! На последното съм! Падни. Идвам! Не! Така! Сега, къде му е средата на това? Ето я. Аз направо ми да се гръмна понякога. Давай, коце, ти си! Бегай, Васе! Бегай, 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 защото тепам! Тръгвам! Ако е червения, който е при мен? Емпорът? Аз да. Васе, Васе, чакай, чакай, чакай! Направих го! Yes!
Айде! Дърпайте! Сега те избутам. Така. Да, видях това. Уху! Мръс на газ! Ще не държи ме ръщен на бъдзо. Аз пълна. Минах всичкото! И накрая без нищо настъпи в бурти! Преди да се нагласим и изстрелям! Защо? Монстър откачи! Да, аре го минаваме, брат. Монстър откачи! Мале! Това рада така! И денката с нас. Не съм нагласил да направя скука за чекпоинта, бе! Това е толкова тъжно! Брате, тъмън се нагласих, бе, мама ти мръсна! Стилана, ден кара го минаваме, че ми писна вече. Аре, давай, сей, сега стигаме се, брате, и го правим. Така, това тук изглежда супер изи. Бе, това го схвана, сега мисля, че ще мога да го мина. Май. Айде! Това на третото ти иска, адски много да, силка. Да, ма, не ти иска, да, много засилка иска на последното. Успех. А, Фокс, трябва да скочиш отгоре надолу. На последното. Ама къпе, какво е това, бе? Коцка, идвам, коцка. Коцка! Коцка! Кой му вика коцка? Ма чакай, аз съм... Чакай, коцака ли го е минал, не шорта? Ако не се... А, моста, как да фък да стигне до това? Така... И е на това тука сега. Брате, бе, да ти всъхне, майка, да ти всъхне, бе. Перфектно го направих, бе. Е, по този начин. Айде, горе съм! Е, магнит, бот! Това не трябва, брат, не може. Следващите са по-трудни, това е най-лесното, ако го направиш, не го сечи. Сега тук имаме с прехвърляне монстъра, вика. Ласе, ти направи ли го? Не! Да. Коце, не се качи, чакай да го мина, моля те, ще ме бутне. Това с прехвърлянето ми трябва някого опита, за да го схвана. Не. Така да усвоя кога точно да се прехвърля. Не, е, брат, не, не, едно и също нещо правя два пъти подред и втория път винаги колата казва не. Дай му, дай му аз. Yes, направи го. А, чакай, тук трябва! Ако ме чуваш, на третата раз го най-най отгоре. Разбрах го къде трябва хода. Предсаках се сам. Така. Идеално. Сериозно ли? Бях точно до него! Добре, давайте! Спокойно. Пак стигнах до тука. Остана само онова да взема. Онази глупост там долу. Твърде рязки са тия платформи. Така, с малко газ. Така. И сега би трябвало точно върху него да се изтреса. Няма да има сега какво ще стане. Опа! Опа! Право в него, право в него! Айде! Направихме го! Така! Добре! Идвам за тях! А я дадим сега това какво е. А, това май е лесно. Тук има някакъв... Мале... Остана! Моля! Това няма да е никак лесно обаче. Малко. Ноп! Той няма да е лесно. Така! И някъде там май е финиша ли, не знам. Не, не, не подъгава така. Изправи се. Изправи се малко. А, коци. Или пък ще бъде лесно. О! Кое е то тука, беля, ненормални, бе? Не, нямаше може да се взех ли чекпоинта? Взе го, взе го, взе го. Але, не гледах! Yes, yes. Але, yes. Ма, на мен ми се скручи как през завивате и двамата с чорта. Ма, аз съм си на това, бе, брат. Но след това трудно, бе? Ами не, трудно, това е... Това буквално е най-лесното нещо, което съм правил, не мога да повярвам. Минах го от втория път. То просто става повече спит. Аз ги виждам тях! Виждам ги! Айде, Васе, това следващото е лесно. Не се притесняй, това е много лесно.
Да, виждам, това би трябвало да го мина от първия път. Така. Много не, не ми кажа, че не взех достатъчно за сил. Не, не, платформа, не, не, имаш? Да, защото изпуснах W-то, брат. Така, монстър, чакай, не! О, не! Последно. Васей, чиба. Чиба, идвам, за тях съм! Давай, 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 да си пориде. Айде, Васей, бъди втори, не съпвай. И страх се на последното, мате! Не мога! А, не! И сега ще фъка по на тази рампа. Това ще ме пречи! Не! Да ти умре семейството, да ти умре! Кой си ти? Дано да ти изгори компютъра преди да финишираш, дано! Не съм го минал, бе, браво. Ай, подказвай на Васил. Не, бутам! Идвам! Не, ако ме блъснеш! Давай, Василе, давай! Не, трябваше го блъснеш! Василе, сега, обърни се! Абе, не му подсказвай сега, бе! А, по тавана така! Не, къси на тавана си, бе! Не, брат, обърна ми се колата. Нали знаете, че се струпахме тук са 90 000 човек? Да, това е проблема. Стой, идвам! Абе, чакай, бе, кой ти е казал, че те блъскам? Така, давай, минавай. Я си идвам. А, втори път, фок, качи! Тръгвай. Давай, давай. Той ще ни спре, давай. Айде. Ес. Топ! Айди! То Фокс е ги минал първи път. Коцата откача! Абе, Фокс е ги минал почти от първи път. Умри. Чао, Фокс. Ето. А, монстър е сега тук. Какво правим? На третото. А? Тук по същия начин. Ма чакай, това е отвратително лесно. Не знам какво се мъчите. Абе, отвратително лесно, мата ти като си вързан. Ама, просто караш напред. Не. Така. Добре! Пази се! По абсолютно същия начин, но наляво. Шорт, сега ти се пази. Да, че. Так го фъкаме по втори път, но тук ти да не презавиеш. Ако може малко наляво, дай. Съвсем малко. Дай шорта? Да, точно. Не, на губи, къси, ще се обърне колата! Кот се пази. Добре, са пусна право. Не, засили се с търкане на губи, се засили. До същия начин. Чакай! Тука право напред, нали? Да, брат, това го мина! А, така, мина го. Само... Ама, това е страшно. Хайде! Газдула, да, Марина! Да, се мучихте това толкова години. Чекпоинт, бейби! Хайде! Аз ви казах, брат, не знам коя позиция съм втори. То и аз така. Само, че четвърти за сега. Ама... Ма разбира се, че сега ще го мина, къд Васил го мина. Не, не си да кажеш бързо, Васил. Слушам сега споведата, спираш веднага. Тука колата обаче... Чуме сега. Монстър е тука, като да направя. Тихо, тихо, един по един. Ти на кое си, бе? Чакай само да кажа на Васил. Тука карай бързо на първата и после на втората се чеш на нея и се препелиш. Забави, просто карай бавно, но не. Не, тука карай бързо. Няма да се прехвърлиш иначе. Тук сега каза точно за да не те блъсна, намалих и за това съм пана. Окей, мина го, ес. Не, то това тук е бъгаво, брат. Карай бързо! Бързо! Победата е за мен! Добре, давай! Победата не е за нито един от двама. Ева си, тогава да ме чака, ей! Ако можете да се връщате по-бързо. Не, виж Коцака, защо Коцака забави? Коцака го фъкъп нас. Бързо, Васе! А то не трябва ли да се забави? Брат! Не, това тук ще е на късмет, кой ще го мине? Не! Не! Тига, бе, брат! Шото е за Васе, така че спокойно. И Фокса май го мина. А, не си, опа, извиняй, не си, че си горе. Не да си го минават. Искам да видя кога дама ще се справи по-хубо. О, добре! Давай, Васето ще го мина сега. Няма да го мина, съжалявам. Мина го. Не, оставаш ми мината, няма! Сега бавничко, Васе, не бърза е. А, така. Айде, сега, това си го минай сам. Не мога съм такъв! Не! Да, такъв си. Може, перфектен си. Бате, не!
Много нерви. Васе, ти си буквално ще остави победата. Какво да направя, брат? Напрегнат съм, изнервен съм, какво искаш? И си пък се направя лично. Не, Ивало, какво да са прави? За много ще сипаш. Не, не, кажи ми, че отново не взех засилка, бе, брат. Защо, бе? Засилката ли не ти стигна, или? Не, просто си пускам наборието по не знам защо, брат, и не взимам засилката. Изправи, виж на гумите да кацнеш, засилката. Ще се просто отбустам е такова и аз викам, а той ще ми е прекалено, прекалено бързо и накрая не стига. Твърде много нерви ми станаха и вече... Наляво. Май няма да стигнеш. Няма ми стигне засилката. Е, нищо не то, това са изи тука. Е, така ще стигне, разбира се. Не, Саше. Са на къде? Чакай, не, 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 не. Не виждам на къде. А. Айде, момци! Добре, този паркур определено направо ме скапа. Надявам се обаче да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!